И здравейте хора, днес ще правя ревю на BitXCraft, един сървър, който е в Minecraft. Той е без премиум акаунт. Изчайте, нещо ми се бъгна да скин. Добре. Така, и да преминаваме на първия ларп, който ще е. И първия ларп е казино, където тук можете да си играете и ако ви се панат три и същи неща, това ще ви го даде право в ръцете. Тук има си различни такива. Мисля, че всичко е различно, не съм сигурен. Тук на някой му се е паднало 3 брадви и му е дал брадва. Тук има 3 айтема. Има възможност да ви се пане. Тук 5 айтема. Там сега ще видим какъв има. 5 айтема. И тук. Пак 5 айтема. Добре, да преминаваме на следващия ларп. И следващия ларп е Enchant. Тук можете да си енчантвате броните и такива различни. Ето, аз в момента нямам никакви брони, тъй че няма да енчантвам нищо. Добре. Тук има и наковални, ако искате да си поправяте предметите. Опа, чайте, че са такова. И тук, да преминаваме към следващия ларп. Следващия ларп е End, където е нещо като PvP, но с ендърмени навсякъде. И вие с един ваш приятел можете да влезете вътре и да се биете. И забравих да кажа нещо. Тъй, трябва да вотвате и ще печелите ето тия 5 диаманта, златна ябълка и златна ябълка, но енчантната. Така. И разбрахте горе-долу тия ларпове, да преминаваме към следващия ларп. И следващия ларп е Event, който е който е всеки ден в 12 толкова с часа, не мога да го кажа. Да. И тук ето, честовете са подготвени за днешния евент. И има възможност да ви се панят много хубави неща от тия честове. Да. Тук е ларп евента. Ако ще преминаваме на следващия ларп. Следващия ларп е Warp Food. Тук можете да си убивате се различни животни и такива. И ако не можете да... Тук има една стълбичка, дето можете да си спускате и да излизате. Тук се пават различни неща. Овце, крави, прасета, каквото си пожелаете. Просто искайте и го имате. И да, скайпа на админа ще го има в описанието. Затова да не ме питате в коментарите как е скайпа на админа. Добре, да преминаваме към следващия ларп. И следващия ларп е Warp FPS. Тук е нещо като кетч и се биете, но тия са тим и аз не искам да влизам да ме премажат, защото има много хубави айтеми и за това не искам. Да, разбрахте, тук пак е нещо като PvP, само че е по-различно. Тъй, разбрахте ми в този ларп. И да продължаваме към следващия. И следващия ларп е ларп. Изчайте пак го видя. Warp Info. Тук са всички правила
информация, де. Ето тук можете да си ги прочетете, ако искате. Аз до сега няма ги чета, защото знаете, аз съм ги чел и винаги ви пише да прочетете правилата преди да играете. Добре, да преминаваме на И следващия ларп е Amy Warp Jobs. Тук можете да си намирате различни работи и ще ви дава парички, ако намерите. Ето, аз например ще напиша аз искам дървар и нещо съм майнер. Jobs Join Miner. И ето вече съм майнер и като копаете много различни неща и ще ви дава парички. Да преминаваме на другия ларп. И следващия ларп е Warp Jump. Тук можете да джумпате колкото си искате. Ето, например, аз ама съм голям наук в джумповете, да не ми кажете в коментарите, че съм голяма про в джумпа. Аз сега ще опита. Няма го минавам целия, само няколко блокчета. Махай сега. Виждате какъв съм много в джумповете, тъй че добре, да преминаваме към следващия ларп. И добре, хората, тук ще спирам епизода, другите ларпове още не работят. За жалост, и трябва да приключвам до тук. Надявам се този епизод да ви харесва, ако е така, знаете какво да направите, subscriber и лайк и ако не го харесвате, другия път ще се постарая повече да таковам. И добре, това беше всичко от мен. Надявам се да съм ви помогнал с сървъра, да съм казал всички неща правилно и да, чао!